Иначе на някой не съм бил удобен да искат да ме такова. И където те видят, започват да те бият. Не, то се е случвало един път само. От 90-та до 2003-та година Златистият е най-задържания и най-освобождавания от арестите човек в страната. Към диагнозите му прокурори и следователи са предубедени не без основание. Неговата версия за честите му посещения на клиниките. Като ставаше нещо големо, гледаха мене да ме приберат някакво нещо за по-поета. Нещо по-голямо, като ставаше. Защо гледаха да те прибират? Ами, защото не съм удобен. Що? Не мога да ти кажа, защото това е нещо за какво имаха, не знае. Тогава те наричаха тук таме даже и кръстника на мафията. И в всеки шумен скандал имаше името. Да, имаше името, но като ето въобще аз не знам за какво става въпрос, виж. Вчера, тук, оня ден, говорих се с едно момче. Вика, аз май ти казах, значи 93-4 година ги заключват те. И отварят вестника и пише моето име. Другия, без диска, каза, че Златко го е ги изпратил, виж. И той чете вестника, вижда моето име, аз ще казвам, че той не е против. Иначе за влошаване на здравословното състояние, в каквото твърди, че е, Златистия се постарал подобаващо, още преди да влезе в затвора. Минах през 6 бора. През 6 бора? Да. Господи, искаше ме съди да ги плаща. Защо мина през борчетата? Не изпускам завоя, да не се ударим челно и минавам без бора. И тогава какво ти... Ми изчупа си удоволствие за скоростите. Тук тезобедрената става. Под ябълката е 10 см под ябълката. А тук е това, къде са ми белезите от това възглавницата. И ме карат в... Ти по едно време и в Павел Баня беше влизал с колата, май. Не съм влизал. Аз ходих... Там имаш един инцидент. Просто с... спирачките на джипа. Това е същия случай тогава? Да, същия случай. И се бях засилил, реши това в... Обаче не мога да натисна с този крак, тогава бех много зле, виж. И с гипс не мога да натисна спирачка, да хубава тя. Гумите са ми такива чиста гума, кросови. Тя са само за Балкан. На почките тя не мога да спре, тя подскача. Лебедка имаме толкова отпреди на джипа. Тя щупи прозореца само отпреди. И това и шефа на болницата. Да викнеме кат. Викам, не, аз имам работа, не мога да викам как. И след 7-8 дена излиза, че съм пуснат за задържан. За 5 ТП-та е пуснат за задържан. Ти по това време имаш и други висящи дела. Аз имам висящи дела, обаче как може за 5 ТП да те пуснат за задържан? Това и трета те обявиха за издирване и те екстрадираха от Черкова. Да. А там къде беше? В санаториума в Черногова. Игъл. Най-добрият санаториум в Европейския съюз. Братята Николай и Красимир Маринови и Маргините не били виновни, твърди Златисти, въпреки обвинението, което им повдигнаха за подбудителство за разстрела на Боби Цанков. Обяви, че знаел, че ще ги арестуват седмица преди това. За Маргините... Според мен нямат нищо общо. Ти познаваш ли ги лично? Познавам. Според тебе нямат нищо общо с разстрела на Цанков? Не, аз да ти кажа. Една седмица преди това знаех, че ги заключат. Казала му жена, чието име искал да запази в тайна. Защо аз като бях навънка беше по-добре? Защо? Какво става сега? За какво се стрелят? Преразпределят територии, бизнес, престъпен бизнес? Или има други интереси? Нещо гонят, не всеки гони нещо. Маргини какво гонят? Те няма какво да гонят. Те си имат какво им трябва, виж. Какво да гонят? Не ще да ги заключат пак? За какво?